Аз съм скалата, това е Майнкрафт и тук с мен е Брус Ли. Омага, кой сте тук да му ебем? Ой, къде си тук? Вижте какви яки пазачи. Ой, ще се бием, искаш ли бе? Да го ударя ли? Той да ме те нападна. А мисли си, че Нападна ли се? Той не ме напада, той се едно. Ама не го ударя, ще го убием и ти ще го правиш. Аз не мога отида при него, бе. Искам влезна вътре. Бъмбеч. Здрасти. Маре, не ги ударяй. С кофа да го ударя. Бате, ако ще им го удариш, Да ме тресна. ма ще подпалим. С какво ще ме подпали? Левел 100. Дето го хвана. Ихо. Как е времето там горе? Ихо. Абе, не ме ударяй, бе. Ти биеш им такова го удариш. Аз не мога сега да излезна, омага. Бъбич. Ама защо така си го направил? И това... Тук трябваше да се плачи. О, стига бе, как съм го направила Тук така. трябваше да се... Ма как съм го направила така? Опри го веднага. Ма трябваше да се... Ма как искам така ще? Виж какво? Гледай тук. Какво е гледай тук? Какво като е? Искам равномерно, не. Еми много искаш, ако го пипи, направи аз така пипвам. Бати, якото си е така. Аспа. Не ми е удобно, не ми е удобно. Хора, ай сега ставам преди малко. И преди малко ме се будихаме. Ще спи до 12. Бати, якото нещо ще направя. Тига 6 кофи. Абе, как бе? Какво? Без вода, защото дините не растат. И не къса нищо, чули? Тук... Не пускай, бе! Е, тук трябва... Оправи го! Бомби. Това си моя. Ами, какво ти каза аз? Аз там го чух. Трябва да отивам до къщата. И теб съм. Здрасти. Имаш един и в себе си. В себе си няма. Гледаш, бе. Не си изключи звука. Целия. Абе, къси ти, бе, ще бутам, бе. Какъв си, бе, какъв си ти, бе. Ма какъв си ти, бе?
Абе, как си ти? аре спри бе, бата, ако не правиш нищо, аре по-добре, излезни. Бе, тук не ме излезеш. А аз няма те търсим. Аз няма те търсим, бе, педофил. Много не искаш да ми кажеш. Само да потърсиш, като аз пари те търсиш. Знаеш кога? Хора, отивам да видя дали има мина някъде. Върнахме се в мината съм. Крипа, фак! Аз отивам да умирам. Ще убия някой още. За вълна. Не, за XP. Ще убия овци. Тук има много овци. Тук в една ферма има много овци, така че ще събера много XP. Не бе, ако ги убиеш, после ще десканекам от сервера. Да, бе, аз не мога да събера XP. Бум, бич. Така. Къде влизаш? То няма никой. Няма никой нищо. Ми щупи го портала, там и го направи некъде другаде. Не! Намери ли нещо? Как ще щупа портала, бе? Знаеш колко трудно ще го щупа? Паче го щупи това. С каква керка? Стани. Сега ще направя на даймонт и ще видим колко бързо ще го щупа. Чантната лева от 100 може би. Прости, Брусли, какво правиш? Ти ще... Къде си, къде си, къде си? Комари, комари. Не завай. Та пак! Какво? Тъпия крипър. Какво? Гледай. Това е крипър ли? Какво? Това крипър, къде ти ли го убиваш? Бибим. Не е чак така трагедия. Ево това ти я оправи. То няма какво да се оправя. Rip на City. Rip на
лева, 100 Чак сега да виждаш. Аз си я фанах. Точно май ти я фанах. Една ми една идея, която ще направя. Не чупи портала, не! Я всичко. Сега го направи. Не знам. Трябва да се ми блокчета, защото съм обърна. Изчезна ми. Аз справим портала и спираме. Хора, сори, на Брюс Ли му пада батерията, затова няма да играме. Намали звука, бе! Не. Това няма спорт. Добре, хора, умрях. И така, лайквайте, абонирайте и чао!